Гърция, Алексия. Нашия от сутринта гост, премия на Румъния. За днешната среща, тъй като едно от най-важните неща на Балканите, в условията на тежките проблеми, които има в случая в Европа, в битията в Каталуния, убийството и в Америка и Кьон и къде ли нещо. Ние искаме да излъчваме от Балканите мир, стабилност, просперитет и разбира се всичко това е в името на хората, за както спокойствие, благодействие, повишаване на доходите, развитие на бизнеса, туризма и разбира се общите ни проекти. На времето 2002 или 2003 година в Солун беше записана пътната карта, в която ние с Румъния тръгнахме и вече сме част от Европейския съюз. Фактът е, че президента на Сърбия е между нас, вярно да сте социалисти, показва, че макар все още неприсъединени, ние всичките настояваме, знаем, че Сърбия е естественото място в Европейския съюз и между Гърция, България, Румъния, Хърватска, Словения, Австрия, Унгария не може да стои държава неприятел в Европейския съюз. Така че всички ние полагаме, разбира се и колегите от Сърбия полагат, надяваме се и с колегите в Прищина, в Косово, да поработиме, за да може този процес да бъде ускорен. И аз мисля, че това ще е в полза на мира, сигурността, стабилността и на Балканите, а и за цяла Европа. Имаме редкия шанс. Дет се вика с Алексий сме приели българското председателство, като наше общо, защото е много важно България, Гърция да са мотори в един подобен процес. Редкия шанс след нас да са Австрия и Румъния, които да направят всичко възможно, Дунавска за Черноморската стратегия. А Сърбия е и в едната посока, като Балкани и Дунавската стратегия, изключително важна държава. Така че не се учудвайте, че президента Вучич беше и когато Виктор Орбан бяхме в Бургас, сега е тук. И тези срещи, на Балканите сме се разбрали да няма велики, всички сме равни, еднакво отговорни и с една единствена идея да развиваме така нашето отношение, че Балканите да станат пример в Европа не като място за войни и убийства, а мир, стабилност, просперитет. Не сме малък пазар, четирите държави заедно, брутният вътрешен продукт и на Румъния, и на България, за радост вече и на Гърция, и на Сърбия се дига. Нашата позиция не е срещу някого, точно обратно. Ние искаме да помогнем на Европейския съюз да не мисли за нашия регион, да не създаваме проблеми в нашия регион. Мисля, че от загубите, които сме понесли през годините, сме помадряли всичките да търсиме развитие, а не спорове. Мисля, че проектите, които в Кавала обявихме с колегата Ципрас, Солун, Кавала, Александрополус, Бургас, Варна, Русе, естественото продължение и свързаност е с най-мощния икономически център на Румъния, Букурещ. И съответно с магистралата и скоростната жп линия, която правим с Белград, както и Дунавската стратегия, е достава един действително
дава възможност за ново развитие регион. Заглавие нова Вишеградска четворка или нещо отново свързано с някаква такава подобна политика. Нашето събиране тук дойде следствие, естествен процес след срещите ни в Сол с Алексис и с Вучич, последствие в Тавала и присъединяването днес на междуправителното заседание с Румъния. Това, че интереса в този регион на всичките държави, които изброих, в инфраструктурните проекти, жертвени, магистрали, ситуателни станции, съвпадат, това ни прави партньори. Ние изпитваме и сме доволни, понеже от моя страна, за цялата тази европейска солидарност, финансова помощ, която по предсъединителните и европейските фондове получила България. Предполагам и Румъния, предполагам и Гърция. Нашата цел не е да се конфронтираме, точно обратно, с аргументи, с постигнати резултати, с спокойствие, с мир, с разбиране, с толерантност, да предложим варианти как и по-бързо да се постигне необходимия европейски мир между Белград и Прищина и присъединяването бързо на Сърбията на Европейския съюз. Разбира се, че такива срещи и те могат и да се по теми да се разширяват и с колегите от Скопие, и от Албания, и от Черна гора, и в зависимост от това по какви проекти се работят.